Искам да започна с една много сериозна визитка на община Ракитово, а именно това е третата община в България, 1923 година, която има ток след Търново, Велико Търново и София. И за да не пропусна някой, няма да изреждам имената, но искам специално да обърна внимание на това, че района, който изобилства с много интересни културно-исторически забележителности, природни също, има в момента едно събитие, за което приветствам не само гражданството на Ракитово, но и сегашният кмет Георги Холянов, който се пребори общината да има исторически музей. Това е едно ценно богатство, което ще представя забележителностите на района, ще привлича хората, туристи и желаещите и ще разкрива едно познание, което е общо взето малко познато, тъй като Велинградския регион е малко по-популярен от Ракитовския. И изреждайки обектите, ще ви ги представя по-подробно един по един, така че си заслужава да заповядате в Ракитовска община и да видите всичките тези места. Това са Плиоценския парк, за който ти спомена, за динозаврите. Той е единствен по рода си в света. Това е раннохристиянската базилика Николица, също кулата Градот, крепостта Цепина, уникалната пещера Лепеница, Алков камък и още някои, които ще оставя като изненада за посетителите.